Мони, защо се сърдита, мамо? Защото ми се ожулиха маратонките. Мале, какво си ги направяте само на 2 седмици и на нищо не приличат вече? Спокойно. Виж какво съм ти поръчала от Kids Dreamland. Харесват ли ти? Да. Симона вече е готова за зимата, а вашите деца готови ли са? Ако обичате отстъпките, сега е точният момент да се възползвате, защото може да използвате промокода KIDS10 на сайта на Kids Dreamland. Не чакайте, защото количествата са ограничени. Има всичко необходимо за вашето дете, от обувки до якета. Много са хубави, мамо, благодаря ти.